Здравейте, момичета! Искам да ви попитам, запознати ли сте в момента какво се случва с сметките за токи при вас? Забелязали ли сте някаква промяна в цените? Да, здравейте! Забелязали сме промяна в цените. Разбира се, висока, което не говори добре за ситуацията в момента. И аз съм твърде против това нещо. И прави доста голямо впечатление и в хората, че не се случва рядко, ами доста често. Абсолютно е така. Аз не съм съгласна да се плащат толкова високи сметки за ток, при положение, че На какво отгоре, нали? на какво отгоре, като не сме направили такова потребление, което Абсолютно. за мен е абсолютно безсмислено да се случват такива неща. Благодаря ти много наистина. А вие как се чувствате? Имате ли вяра в институциите, че генерално в България, когато има някаква нередност, когато се подаде сигнал, има кой да свърши работа и въобще доверявате ли се на институциите във всяка една сфера? Не точно. В смисъл има малка промяна, но не е веднага, според мен. Не става всичко от раз. Трябва да има доста голям отзвук, за да стане нещо. И се надявам, нали, да има промяна в тази посока. Всички вярваме в промяната, надяваме се да има такава, но в България просто нещата стават малко по-бавно, но се надяваме да се обединим, да сме заедно в тази промяна и нещата да станат колкото се може по-бързо. Много ме радвате. Благодарим ви искрено. Прекрасен ден.